Сава Фредо. Чакаме тук на голямата опачка да се чекираме и имаме да побичим малко на безметната зона. Е така. A few moments later. Вече сме в Ница. Да, Купихме цигари, сега ще ги продадем. що ли? Бизнес. Издава схемите, ама бизнес, да. И по-неволена съдбата отново сме тук. Този път няма закъснение, този път се надяваме всичко да е точно. Славето хапва. 5 евро сандвича, лев 50. Значи 7 евро сме дали за сандвич и айрян. Тоест, смятай, 14 лева и съм гладен, това дълго не яжда. Затова ще чакам като пристигна там. Слушаме. Отиваме към изхода, защото отварят гейт. Айде! Meanwhile. Обърни ми малко внимание. Кажи ми сега, що играеш сега? Ви кажа, че съм спал 2 часа и 50 минути тази вечер. И ме чака още супер добра работа. Така че ще видите по-добре. Аз ще пробвам да поспа и ще видите. Айде. Точно пристигнахме в Ница. Сега имаме си нещата. Отиваме към къде отиваме? Какво? Кавалер. Абе, кавалер. Отиваме към Сент-Тропе, брат. Той за и потегляме. Това е. Член. Третия член. Едно включване. Днес обаче сме на плащче. Почиваме си. Бичим. И общо взето водата е студена. Водата си е студена. Обаче ние не се оплакваме. Между другото, ако направите груба сметка за това какви пари излезе да дойдеш тук и на Българското Черноморие, мисля, че ако се направи сметката тук, може да ти излезе съвсем стабилно. Тук малко по-скъпо. Аз съм във Франция и си в Френската ривиера, както се казва. А Слава днеска беше назначен на работа. Ние си чакаме. Моята сезонна работа започва от утре и ще разберете много скоро от какво се състои тя. А ние реално се намираме на едно градче близо до Сент-Тропе, което е Сент Максим. Тук сме обседнали за този сезон. Условията са перфектни. 4 hours later. Бях да свърша малко работа. Сега се прибирам при момчетата. Ще си направим нещо да хапнем. Ще подсъкаме нещо, ще погледаме. Ще почилнем малко и е време за така и добре заслужена почивка, защото просто тези 2 дни се размазахме. Беше брутално. Път до тук, след това организация с спането, с храната, нещата къде ще се държат. Абе, всичко беше пълна лудница. Аз днеска бях да си взема камиончето, с което ще работя и от утре започва екшена. Между другото влизам аз ето така в рецепцията при жената, да говорим за нея, къде ще спим и така нататък. И доколкото в последствие разбрах, жената се била стреснала, приличали сме на руски мафиоти. Бурган, фонтанчик с черным дельфином и в жизни видеть лишь раз его. Нали, вярно е, че аз бях с тениска на фар, която сте виждали най-вероятно, където пише Вера Никому. Мисля, че бях ли с школа Хъсъл 02 и така нататък. Обаче жената се била стреснала много и казаха ни да бъдем учтиви тук. И така, мисля, че ако няма включване, това ще е всичко. Надявам се клипа да ви е харесал. Очаквайте още много от тези приключения и до скоро!